Извънредното, ако може да, да го наречем, е увеличава на броя на заболели. Но вие в... Ако си спрете ли телефоните, ако сте любезни или... Но виждате, в Германия канцлера дава пресконференция, в Франция президента дава, във всички държави. Вече тези, които не си бяха въвели мерките, които България въведе още от 28 февраля, макар че ни се подиграват тогава. Спомням. Защото аз спомням. Франция от понеделник затваря университетите и щатите. Ние сме въвели едни мерки, които за съжаление, обаче не дава достатъчно резултат в една област. Не спазването на карантина. Днес ми избягаха 14 дни. С една дума, очаквайки честно дисциплина и че това да заразиш други хора с един не толкова опасен, но вирус. Налага. И затова ние взехме решение, една точка, на основание член 84, точка 12 от Конституцията и във връзка с раздраща се епидемия, защото тя се увеличава виждате на всяка дезинометрична прогресия, въобще не сме питали да предложим Министерски съвет на Народното събрание да бъде обявено извънредно положение във връзка с този вирус. Това трябва да даде възможност да бъдат затворени училища, детски градини, университети, игрални зали, спортни мероприятия, конференции, да се даде възможност на областните управители, кметовете и министрите в своите ресори, да направят всичко необходимо. Министерство на външните работи, защото такива са им правомощията, трябва всяка минута деца вика да се актуализира сайта за забрана за пътувания от България към други страни. А Министерството на здравеопазването, съответно пък, от кои държави не могат да влизат в България. Сега се доколко го знам, Китай, Италия, Иран и така нататък. Но много бързо трябва да се актуализират и даже измислете с някаква там чопчица за тези, които има съмнение. Знаете, че, примерно, както Германия, Франция, със страшна мощност вече върви геометрична прогресия на заразата, че е възможно в следващи 2-3 седмица да има подобна забрана. За да могат тези, които пътуват или си правят, имат бизнес или те вече навсякъде плановите операции ги спряха до всички държави, но просто да могат хората да не харчат пари и да не си правят планове за по-дълъг период преди да дойдат забрани. Пак казвам, много е тънка границата. Много е тънка границата и единствено и само дисциплината. Единствено и само мобилизацията на нацията може да ни помогне в тази ситуация. Тънка е границата и ще кажете, ако съвещавате някакви часа. Спора е един. Колко твърди да са мерки. Защото финансовия министър е категоричен, че с темпа, в който бюджета буквално не събира приходи, към днешна дата, ако такава бъде 3 милиарда минимум чрез загуба. Освен това съм възложил със здравния министър, здравната каса, коронавируса по предложение. Имайте преди всичко това, което говоря, това е предложение на щаба, но понеже те им се разгубиха устите цял ден да го повторят, а след това ще го повторят и пред вас. Всички решения на Министерски съвет и това предложение е дошло от щаба специалисти, които сме определили. Но, просто за да има спокойствие и да знаете колко е важно, колкото е възможно по-бързо да излезем от тази ситуация. Защото от една страна здравето и всички тези мерки го правим заради здравето, но от друга това ще донесе огромни и за първ път, забележете, ако ми върнете изказванията няколко седмици назад, когато комшиите даже се подиграха,
Аз им казах, че стопанската криза, икономическата, финансовата, ще бъде по-тежка от финансовата, която се знаете какви бяха проблемите, когато фалира Лемън Брадърс. Канцлерът Меркел току-що каза в Берлин. Размерите на щетите в световната икономика ще надминат пъти това, което имаме към момента. Представете си това какво е за туризма, за авиокомпания, за малки и средни предприятия. Казват, да, ще ги компенсираме. Да, но компенсирането означава, че това са пари от бюджета. При положение, че държавите не работят, бюджетите не се пълнят. Няма акцизи, няма данъци, няма ДДС. И някой би докаже държавата. Да, но нашата общност сега трудно събира пари, защото потреблението рязко пада. Макар че тук господин Караниколов, искам да помоля, защото когато кажа, вдига се цената на горивата с 6, 7, 8, 10 или 20 стотинки, такъв мощен хор от производителя на хляб, на различни изделия излизат и казват, страшно ще се вдигнат цени. Искам да питам сега, когато горивата падат драстично, газта пада с 40%, колко ще намалее цената на тези производства? Много ми е интересно да знам. И към момента падат ли? Няма никаква промяна, има 4 стотинки падат на брашно. Значи няма ефекта на промяна, като основни за хранителите. Значи когато се вдигат, плашиме, че ще се дигне с 10, 15 или 20% и да стане истерия. А когато падат надолу, няма обратен процес. Защо така? Много ми е интересно да го знам. За да на този въпрос на работодател. Нали, тогава казват. Ние, понеже зареждаме фурни, зареждаме магазини, ресторанти с тези изделия, когато цената се вдигна, разходите се повишават и затова дигаме цените. Сега, когато се понижиха, що да не дадат на народа по-ефтина? Сега няма такива разходи. А още повече цялата държава не работи. Ние, хубаво, за да спреме заразата, затваряме училища, детски градини, университети, ама те родители, тези хора, които работят. Те трябва да ги гледат децата. Те не отиват на работа. Няма брутен вътрешен продукт. В същото време тези големи инвеститори, контрагенти наши, забрана за износ, забрана на движение на тировете, забрани, граница на Словения затворена, с Хърватия затворена, с Австрия затворена. Нали? Просто схващате колко е тънка разликата. И само огромна мобилизация. И тук да не пропусна отново да благодаря на всички доктори, лекари и сестри. И тук в промяна, утре като отидете в парламента в здравна комисия, да се наложат да искаме промяна в закона за здравето, който не спазва карантината. Сега далече съм от мисълта, като в други държави. Някой има 7 години затвор. В съседите в Гърция мисля, че беше 3. Но примерно 5000 лева глоба, не такива драстични глоби, за да може тези, които излагат на риск здравето и то на хиляди хора. Значи науката в момента какво казва? 17 дена горе-долу от заразяването, един човек около 800 души контактува. Средно в света. Той не знае, че е болен. Смятайте, защо е тази геометрична прогресия. И това не е нито ебола, нито чума, нито толкова страшно заболяване. Но паниката е като никога до сега. Масово. И това казват докторите, но пак казвам, песта им думи в момента, защото до сега 2 часа са обяснявали, случили са колегите, на базата на техните предложения взимаме това решение и го пращаме на парламента. Надявам се всички парламентарни групи да го подкрепят, защото да се вика, ако не го предлага този министерски съвет, че го предлага друг. Но пак ще му го дадат същите доктори. Няма да намерят много по-различни. И истински се надявам тези, които подкукуросват някои от болнични заведения, да не го правят. Защото вижте какви са възможностите в закона, включително и пенсионирани, доктори, медицински сестри, санитари. Така и не, че студентите няма да ходят на училище, да големите, в смисъл,
последните курсове да ги включиме срещу заплащане. Казах, в момента се променя, утре, други ден Горанов трябва да ми даде формула и Ананиев, здравната каса да се направи клинична пътека само, защото ген и нямахме до сега бол, нямахме до сега коронавирус. За коронавируса да знаят докторите и всички там работещи какви пари допълнително възнаграждения ще получат за труда си. Всичко това трябва да го направят максимално бързо. Днеска няма да ви обяснявам пак за облекла, маски, всичко работи на пълни обороти, така че това ще го направим. Даже и с президента Путин говорим да не би па там да има повече респиратори, обещава, ако има и от там да вземем. Защото в Европа обществените поръчки или заявките към големите концерни в света дават, че примерно 20 или... Ние сме поръчали 200, имаме над 2000, даже и повече, но за да можем да станем още по-сигурни, където имаше ги купим веднага. 5 милиона имат в сметката да поръчват и да плащат веднага един респиратор е около 20 хиляди, нали там беше? Да. От Авчийски? 24,90. Моля? 24,90. Да, така че, но е сложна апаратура, дето се вика облекла и маски може да направим. Да сме знали, че дойде да инвестираме в 10-15 завода няколко години подред, може би някъде да се го направили. Не? Така че споровете са върху това. И това е дебата в обществото. Да се мобилизираме, да спазиме дисциплината. Тези, които обаче не я спазват, ако пречиш ми, тези, които не спазват дисциплината, да дадем възможност на службите за сигурност на МВР, да ги издири, да ги задържи и принудително да ги държи, за да не разнасват зараза. Е, това е в думата извънредно. Защото обикновено под извънредно, военно и всяко такова положение, това е много лош сигнал, паникьосва хората. Но ние искаме да влезем все пак и да се образим с правомощията си в парламента по този член. Пак повтарям, надявам се истински парламентарните групи. Разбира се, ако има някое предложение, което допълнително да направят, с радост ще го приемем. Но целта на това мероприятие е тази. Спорихме много за ресторантите, дали да се затворят моловете, но за ресторантите считаме, че има много домакини, които не готват или са на работа и хората все пак те, които работят, трябва да се нахранят някъде. Освен това, там сравнително са по-далечени места, не са по-стационарни са, докато нощните клубове, заведения, барове, дискотеки, това трябва да се затвори, ма не забавно. Там се движат хората, подскачат, потът се, прегръщат се. Това е най-хубавото, ама сега малко ще се ограничиме, докато е тази зараза. Да се вземат всички мерки от социалното министерство, пенсиите, изплащането, да се направи така. Толкова деца сега, смисъл студенти, ще, Вълчев, ще се освободят, да ги ангажираме, да разнасят пенсии, да разнасят... Е, сега е нацията, нали? Иначе сме патриоти всичките. Безспорно, но сега е момента да покажем дали сме патриоти, дали милеем един за друг, дали сме солидарни. Нали? Иначе цитираме много и Левски, и Ботев, всичките. Но сега е именно момента да се погрижиме за възрастните хора, да се погрижиме за социално слабите, да се дадем своята благодарност за лекарите, сестрите, санитарите, шофьорите на линейки, всички, които участват. Голям проблем възниква и възниква, ще възникне с неприятно да го кажа, но сега съм възложил и на кметове, и на областни управители, поне които искат да чуят, с погребалните агенции. Защото близките на починал от коронавирус също са под карантина. И ние в момента сме направили така, че да държим починалите в камера, за да може като им тече карантинния срок, Бог да ги прости, да ги погребат. Те влачат всичките, всяко едно нещо. Ние сме отворена, социална, вързана с Европа държава. Всяка мерка носи само загуби и пасиви. И за съжаление, виждате,
да беше в България, само какво дава да сте си дали остатка и си замина. Целият свят е прави неща, които ние от 28 февруари ги доведем. Така че, затова очаквам и се надявам да ни подкрепят всички парламентарни групи. Това също е в един такъв момент и обединяване, и даване възможност на специалистите да си свършат работата спокойно във всяка една сфера. Сутринта внимателно слушах Мишо Константинов. Действително, тези две се и затова и искаме това извънредно положение. Да може да се ползва полиция, при необходимост армия, жандармерия и да тези, които не спазват карантината, да бъдат принудени да спазват заради здравето и здравето на всички хора. Това е извънредното само. И съответно, пък, което е необходимо да се промени в закона, да се промени относно глобите и относно други възнаграждения, които трябва да направим в касата и така. Благодаря ви за вниманието. Свободни сте ви. Максимум училищата да минат университетите, където може, на дистанционно образование, обучение, да не се губи време, вече имаме и там, където няма, там веднага да инвестираме, да имат всички деца, за да не изгубят седмици наред учебен процес. Готов ли си с това? Да. Това ми е достатъчно. Да, оттам нататък е твое задължение да го направиш. Лека вечер, свободни сте. О! Гласни ми остана днес, приказки.